територията на Национален парк Рила. В момента те ги изсичат уж като противопожарни просеки, но те напълно съвпадат с бъдещия план за строеж на курорта Супер-Хипер Паничище. Аз лично се надявам, че ще се опомнят много бързо, защото ако не се опомнят, те не само, че ще доведат до развитие тип Банско в района на Паничите, при нарушаване на толкова много закони едновременно, но и ще облекат и този район, и България на тежки санкции. В икономическо отношение, от една страна мафиотите изпират парите си, построявайки незаконно строителство. След това санкциите от Европа няма да закъснеят. Като цяло всичко това е незаконно и защото планът за курорта, така речен общ устройствен план на курорта Супер Паничище, не е приет и не е одобрен от държавата. В момента той обаче се изпълнява. Той не е приет, но се изпълнява. Това ще доведе евентуално до необходимостта от рушене на незаконното строителство, ако такова бъде направено до момента на санкциите от страна на Европа. И предполагам, че същите тези фирми, които са строили, ще се облагодетелстват по някакъв начин, рушейки построеното от тях. След което обаче същите тези хора, които строят незаконно, много е вероятно да поискат обезщетение от България, от държавата, което на практика ще е още една печалба за тях допълнителна. Препрали са парите и са получили обезщетение за това, че са препрали парите. В същото време българина ще трябва да плаща и глоби. Всеки един човек ще трябва да плаща с данъците си, ще трябва да плаща глобите, които ще бъдат наложени на България за неопазване на местообитанията и на ценните животински биологични видове в страната. Не може да позволим да продължат да съществуват и да положат началото на някакъв проект и не можем да очакваме, че този проект ще е зелен и хубав и ще има всички разрешителни, след като пътя и лифта, с който стартира, не са легални. И в един момент осъзнах, че ако бездействам и нищо не правя, ще ме сте изключително срам пред моето собствено дете, че ще израсне и няма да може да види и да се радва на това, което ние всички сме се радвали до сега, 7-те езера, Националния парк Величествените гори. Останах на практика без обяд, дори чай не ми направиха, за сметка на това гордо им показаха пилоните, където отбелязват горна станция на лифта и това е точно на 10 метра от входа на хижата, границите на Националния парк. Никой не вярва, докато не го види с очите си. Видят ли го самите, всички, които са го видяли, са появили на протестите и са вече редом до нас в опитите си да спреме това беззаконие. Това решение, което е напълно в противоречие с интересите на страната, то има своя негативен икономически ефект върху обществото и ще има своя негативен политически ефект върху управляващата коалиция и те трябва да разберат това нещо и да се поправят колкото може по-бързо. Глобите! Кой ще плаща глобите? Пак сме тук и на зима, и на студ. За натура пак сме тук и на зима, и на студ. За натура пак сме тук и на студ. Най-важното според мен, което се роди на тези протести, това е гражданското съзнание и факта, че почнаха за нас да говорят не толкова като някакви еколози, защото аз не съм еколог, аз съм просто един човек, който обича България, обича българската природа. На мен много ми харесва идеята да има, като се случва нещо нередно в държавата и хората да не си траят и да се спотеват, ами да излизат на улиците и да показват, че не може така. Да има така нареченото гражданско общество. Викаме, чакаме, търсея, моля, сънумя, мечтая, живея, нося. Викаме, Рила бе, вятър духа, рила бе.